Свети великомъченик Мина е християнски светец, известен чудотворец. Счита се за покровител на семейството. Роден е 285 година в Никиос, Римска империя, и починал 309 година в Котоан, Римска империя. Свети великомъченик Мина е бил египтянин. Той изповядвал християнската вяра и служил във войската, разположена в Котоанската област, под началството на военачалника Фирмилиан през 3-4 век. По това време властта в Рим, представлявана от император Диоклетиан, издала указ да се предават на мъчение и да се убиват всички християни, които не се покланят на идолите. Христолюбивия Мина не стоял дълго време в армията, а се оттеглил в пустинята до град Котоан и продължил да общува с Бога. Веднъж на тържеството в чест на всички езически божества, гражданите устроили шумни зрелища и гнусни жертвоприношения. Като научил за това, отшелникът Мина влязъл в града и започнал да изобличава самозабравилите се езичници. Градоначалникът наредил да бъде арестуван смутителят на тържеството. Свети Мина бил заловен и жестоко измъчван. Бит с волски жили, тялото му стъргано с железни куки, обесен с главата надолу. Накрая войните отсичат главата му, запалват огън и хвърлят в него многострадалното му тяло. Когато огънът изгаснал, вярващите дошли на това място и събрали останалите мощи на светеца. Обвили ги с чисти повивки и ги помазали с благовония. Скоро те пренесли светите останки в родния му град Александрия и го погребали в почести. Впоследствие на това място била построена църква в името на светия мъченик и по молитвите към светеца в нея станали множество чудеса.
Свети Мина закриля самотните жени и женската чест. Свети Мина помага при откриване на изгубени вещи. Свети Мина помага за правилното решаване на проблеми от различно естество и намиране на душевен покой. Лекува различни заболявания, да проходят немощни, да проговорят или оправят говора си заекващи. На младоженците предрича щастлив брак. Затова в Обрадовския манастир се намира иконата на неговия помощник свети Фанурий. Празникът на свети великомъченик Мина, определен от Българската православна църква, е на 11 ноември.